Ако стоиш на едни и същи резултати месеци наред или дори години наред, това означава, че си в застой в твоята кариера. Говорим за кариерата, за професията, бизнеса и парите, които получаваш. Ако имаш едни и същи резултати, едни и същи клиенти, едни и същи приходи, дори е възможно да намаляват приходите, ако си в такава ситуация, си в кръговрат на провал или в застой, който застой всъщност води към провала, към кръговрата на провала. Ако си в такава ситуация, това, което можеш да направиш първо, е да си го признаеш, че е така. Да, това ще боли. Но ако искаш промяна, ти трябва да преминеш през тази болка. Ако се припознаваш в това и ако още не си се записала, регистрирала за моя безплатен мастер-клас, който е от застой към растеж и финансови печалби, финансови успехи, може да го направиш сега в този момент, без да го отлагаш. И аз ще те запиша, ти ще вземеш участие и ще научиш нови кодове, които да приложиш в живота си. Така че те очаквам.